Chao. Тук е човекът, който е убедил бившия премиер Жан Виденов да се завърне в българската политика след едно толкова дълго отсъствие, придружено с изключително тъмна митология около неговата политическа същност. Жан Видановата зима, обезценяването, инфлацията, трагичната инфлация от 1996-1997 година. Иван Атанасов, той е кандидат за народен представител от една нова коалиция, която се казва Ляв съюз за чиста и свята република, който е водач на тази листа в 25-ти мир в София, където всички лидери са в дуел. Значи и вие така се чувствате. Да. И в трети мир във Варна. А бюлетината е номер 17. С какво успяхте да убедите непроницаемия от толкова дълги години Жан, отчужден от политиката и от публичното участие, да се завърне по начин, по който направи известна сензация вашия Ляв съюз за чиста и свята република? Как? Сега не беше трудно. Не беше трудно, защото обстановката, ситуацията, заплахите пред България срива на лявата идея на предишните избори. Това са причините, които потихнаха Жан Виденов да приеме моето предложение. От кога го кандидатствате? През годините много пъти се е случило. Вие сте приятели? Да, още от 97 година смятах, че трябва да направим нова партия или да разцепим БСП тогава. Още от 97-ма? Да, след като заради видяхме... Заради тази пъклена идея. След като видяхме на къде отиват работите. Дълго сте гледали на къде отиват работите. Но той тогава отказа и каза, аз няма да бъда човека, който ще остана в историята с подобно дело. Но а сега... защо сега се съгласи? И защото БСП вече не представлява лявото. Тя сведе широкия друм на левите идеи България, за които гласуваха 2,5 милиона души по времето на Жан Виденов, до 7% от общия брой на избиратели. До една тясна пътечка за избрани. Прочетох едно много любопитно интервю на Жан Виденов, което той ви цитира вас, между другото, вашето име, като инициатор. Верно е. На един нов политически проект, от който очевидно, ще черпи енергия от сегашното ви представяне и на изборите. Лява алтернатива. Да. Жан Виденов казва там изключително драматични признания прави след толкова години политическо мълчание. Едно от нещата, които казва, е, че провалът, нашият общ провал се дължи на перестройчици с невидими пагони. Това наистина ли е така? И защо тези перестройчици с невидими пагони доведоха всъщност до крах БСП, освен че България се намира в безумната ситуация на най-корумпираната и бедна страна? И произведе много партии. Генералското движение, което цитира Жан. Генералското движение. ГЕРБ също, Бойко Борисов и така нататък. Това наистина е така. Ние виждаме сега позорния край на тази перестроечно, номенклатурна, олигархична, компрадорска прослойка, изградила цяла система олигархична, която доведе до това България да е най-бедната страна в Европейския съюз и с най-лоши показатели, най-корумпирана и с най-лоши показатели на човешко развитие. Тази прослойка провали БСП в опита и да модернизира България 95-96 година. Защо? Тогава хората и най-вече членовете на БСП не разбираха какво се случва. Те казаха, ми те нали са нашите другари? Ми дайте да правим единство. Може ли да има единство между истината и лъжата?
Видя между се, измамата, може за между много измамата време. И почтеността. Не може, не трябва. Излиза, че БСП е заблудила собствените си членове и фенове. Излиза също така, че се е освободила от човек като Жан Виденов, който, когато вестник Труд сега нарича недоразбрания. В какво беше недоразбран политически този човек, тази фигура? И той искаше да модернизира икономиката, да приватизира не за един лев, не за един долар. От него започна масовата приватизация. А нашите директори на предприятия тогава очакваха и искаха да си ги купат за себе си. Но масовата приватизация доведе до ужасяващи последствия. Не е точно така. Има масова приватизация, например Solvay Soda, част от акциите са масова приватизация. Имам един приятел, който наскоро ми се похвали, че за един лев получава 21 лева дивиденти. Има много успешни примери. Неуспешните са свързани най-вече с приватизационните фондове. Но това е дълга тема. Дълга тема. Аз искам да кажа, че това време, дойде време да се направи прочит. БСП отказа тогава, 97-ма година, при Първанов да направи оценка на управлението на БСП и на правителство на БСП. Отказа. Страхувайки се именно да се проведе този разговор за ролята на различни слоеви в БСП, за събарянето на собственото си правителство, за това да не се позволи на това правителство да въведе валутния борд през есента на 1996 година. Защото неговата идея беше на Жан Виденов. Да, това е забравено. Жан Виденов предложи валутния борд. Всички бяха против. Всички бяха. Костов беше против. Всички бяха против. Той го предложи. Виждате, след 25 години България казва, добре, че го има валутния борд. Да, България го дължи валутния борд на Жан Виденов. Вие сте били дълги години управленец на много високи постове. Вие сте били ръководител на АПИ преди НАПИ преди, когато спряха фондовете на по аферата Батко и Братко, между другото, европейските фондове. Вие след аферата. Аз дойдох да оправям нещата. Да, но на точно тогава бяха спрели. Да. Европейските фондове. Вие сте били ръководител на работната група Заец Белене. Вие сте били кадър на Девненските цементови заводи. Шеф на Девненските заводи. Как сега във вашият съюз за чиста и свята република, при това ляв, се съчетава толкова странни леви идеи, комунистически идеи, защото имате и съюз комунистически тук, идеята за корекция на самопредателството на БСП като лява партия, в същото време да съхранявате идеята за икономически просперитет. Не ми се ви... Това е странно съчетание. Отгоре на всичко да е ляв съюз за мечтата на Левски да се сбъдне. При това вътре да е един определено русофилски типаж като Николай Малинов, който обича повече Москва, отколкото София. Или поне така го е показвал. На пръв поглед изглежда странно, но всъщност няма нищо странно. Ние се опитваме да градим новото ляво. Новото ляво, което е патриотично, което разчита на националната държава да устоява определени каузи. Ама патриотка се оказа и Корнелия Нинова, господин Атанасов. Не знам доколко е патриот. И дори консервативна. Тя смени профила на БСП от либерална, ляво-либерална партия в консервативно-патриотична. Вижте, не бих искал да влизам в този дебат, защото ние още нямаме партия. Партията, лявата алтернатива на България, ще я градим след изборите. Но само искам да кажа няколко думи. Първо, станах член на БКП 1981 година. Аз бях тогава, когато разбиваха парламента вътре в този парламент.
Бяхте. В 97 година в парламента. Бях, когато аз бях отвън. Бях, когато ни пращаха в Сибир. А питам Корнелия Нинова къде беше. Може би е била отвън, бидейки член на СДС. И тя с какво право ще пита тези старите от Бузужа какво правят сега? С какво право? Тя няма морално право да задава тези въпроси, госпожо Колезич. Нито на Жан Велинов, нито на мен, нито на нашите приятели, които сме си оставили професиите, бизнеса, защото лявото в България е заплашена. Тя го сведе до една шепа хора, които подкрепят БСП. За това е една от главните причини Жан да се върне в политиката. И да, един пример. Преди 15 дни Корнелия Нинова казва, ние сме за зелената сделка. Днес казва точно обратното. Ние защитаваме ТЕЦ Марица Исток. Когато разбра, че зелената сделка ще затвори ТЕЦ Марица Исток. Ние казваме това от първия ден. Е, кажете ми, може ли такъв ръководител, който си сменя на 15 дни позициите, как би управлявал държавата? Ако Борисов така управлява държавата, повече от 12 години. Видяхме докъде я докарахме. Каква разлика тогава има между Корнелия Нинова и Бойко Борисов? Никаква. Някои твърдят, че няма голяма разлика. Така че искам да кажа отново. На появяването на нашия проект и на нашия съюз е морална победа на сегашната политическа класа. Защото ние поставихме пръст морална, казвам. Морална. Ние поставихме пръст в раната и назовахме всички проблеми, които трябва да се решат. И дадахме за някои от тях решения, сериозни решения. Да, но има някакво противоречие в това комунистически формации с идеи за лява алтернатива на сегашната неясна идеологическа линия на БСП. Други ви наричат крайно леви, че ще представлявате крайно лявото в България, че ще ухажвате младите чрез възкресението на един добре забравен образ, като Жан Виденов. В смисъл са забравени или премълчани грехове и успехи. Това е коалиция. Коалиция, която, в която има комунисти, социалисти, приятели на Русия и прогресивни социалисти. Тоест, ние сме... Имате и един Красимир Янков, който... Да, той е българска прогресивна линия. Се опълчи открито на... Именно. Сегашната ситуация. Защото той имаше смелостта да каже, аз повече не мога да бъда в тази партия. Това казахме и ние. Но какво? Аз не мога да ви карам да бъдете тук теоретик на лявото. Но все пак, какво означава според вашата формация на тези избори, която е номер 17, да, автентично ляво? Какво е то? Хем пък да сте предприемачи, бизнесмени, като вас. За да обясним какво е това автентично ляво, трябва да кажем какво е другото ляво. Какво е лявото на ПЕС, на партията на европейските социалисти? Оглавявано от Сергей Станишев. Проводник на мултинационалния финансов глобалистичен капитал, който казва пост-икономика, зелена сделка, джендърство, фалшиви новини, киберробство. И нашите свободи и права ограничени и базов безусловен доход. Социална милостиня. Ние казваме достоинство на труда. Искаме реални работни места, искаме реална икономика. Искаме предприемчивите да могат да се развиват и да успяват. Искаме хората на труда да имат достойни доходи, да имат достойна работа, а не да ги залъгват с базов безусловен доход. Ето това е една от разликите. Много искам след изборите организирам аз дебат в студиото за базовия безусловен доход. Да, защото в Германия вече правят експерименти за 200 000 младежи. Защо? Защото сега зелената сделка ще внедряват нови технологии, водородни или други. Ние не сме против нови технологии, обаче политиците имат една отговорност. Новите технологии тогава, когато те са социално и пазарно поносими. В противен случай сметката е плащат гражданите, плащат е бюджета,
а големите печалби са за мултинационалните компании и за банките. Има ли във вашата формация сега, да, в предизборната ви комбинация, освен атрактивната фигура, дори от литературно-историческа гледна точка на Жан Виденов, има ли нагласи срещу европейското ни членство? Като съдя по Николай Малинов, който пък е съден за руски шпионин в момента, е подсъдим за шпионаж в полза на Русия, има ли нагласи България да промени геополитическата си посока от запад на изток? Нашия съюз се обявява за Европа на отечествата. Тоест ние сме в като Европа. Орбан. Ние сме България в Европа. Като десния Орбан. Искаме Европа. Тази Европа, в която Жан Виденов като премиер подаде молба за членство 1995 година. А не Европа на брюкселските чиновници, която регулира всичко от това какви да бъдат краставиците, колко дълги и дали да бъдат прави или криви. Европа на националните суверенни държави, които ще решават какво ще прави Европа. И 14 държави, Унгария и други, внесеха такъв проект в Европейския съюз. За съжаление, България гласува против. Аз не знам как са гласували все още българските депутати. Ще ми е интересно как са гласували българските евродепутати от левицата. Как е гласувал представител на БСП. Как е гласувал Сергей Станишев. Дали са гласували против Европа на отечествата или за? Втори въпрос. Ние казваме... Опасна идея, която съдържа заплахи за правовия ред, за свободите, за правата. Защото ограничава. Кое ограничава? В момента единствената възможност за хората на труда, за малкия и средния бизнес да ги предпази от това, което идва със страшна сила и помита всичко пред себе си, мултинационалните глобални финансови корпорации, е националната държава. Единственият шанс. За това политици като Орбан връщат националната държава, за да могат да отстоят правата на хората и да им дадат достойна работа. Заедно с сериозни елементи на авторитаризъм. Втория въпрос е по отношение на НАТО. Ние казваме, Европа трябва да има своя европейска армия. Отново е имало такова предложение. Отново същи 14-15 държави. И отново съпротива от останалите. В това число България гласува срещу европейска армия. Отново ми е интересно кой как е гласувал. Защо не искаме да има общо европейска армия? Защото, нали, да залагате на националната държава. Тук има противоречие. Няма противоречие, защото ние казваме, общо европейската армия трябва да замени НАТО. Ние не искаме България да има чужди войски. Защото това ще създаде провокации срещу Русия. Може да създаде голям проблем на България. Под заплаха е нашата териториална цялост. Затова ние се обявяваме за приятелство с Русия по различни исторически и други причини. Всички българи ги знаят. Господин Иван Атанасов, понеже трябва да приключваме заради ограниченията на ЦИК, когато минете изпитанието и избори, много бих искала да продължим разговора в някои посоки, в които забелязвам предизвикателства и противоречия. Добре. Само ми кажете, господин Жан Виденов, той ли ще оглави лявата алтернатива? Аз съм инициатора. Той очаква аз да е оглава, а той си избрал ролята на организационен секретар и след изборите тръгваме да правим структурите на новата партия и да я учредяваме. Тогава ще го извадите от неговото политическо мълчание. Защо? Той не мълчи. Той е всеки ден на капана, на едно кафе и се среща с избиратели. Който иска да се среща с него, отива в Пловдив и го намира там всяка вечер от 9 часа. Разбрах ви, Иван Атанасов. Да, кандидат за народен представител от коалиция Ляв съюз за чиста и свята република
водач в 25-ти мир София, 3-ти мир във Варна, а бюлетината е номер 17. Зад нея наднича Жан Виденов. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Изборите. Изборите са в неделя. Около 72 часа ни делят от тях. Срокът за предварителния арест, където ще бъдем потенциално обвинени за собствено си малодушие, за страховете си и за това, че няма да гласуваме. Ако не гласуваме, каква да бъде съдбата на България? Затова ви казвам, 11 юли е датата на нашия самосъд и трябва да бъдем оправдани от него, защото ще гласуваме. Бъдете здрави!